депутатите нямат власт. Нямат власт. Тяхната власт е законодателна. Те създават закони. И трябва да си много отворен, да имаш съвсем други позиции, позиционирани, да речем, чрез министри и други неформални контакти, за да може един депутат да се превърне в инструмент на властта да решава конкретните проблеми. Как депутата ще реши проблемите за проекта? И не тяхното инвестиране. Не е възможно. Властта е моите ръце. Това искам да говоря. Ако сте имали инвестиции в Сатовча, тук не дадат проектите сами. Искам да сте ясно какво става. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. Искам да се много наясно с това. Защото това е важен. И от гледна точка на проекти, от гледна точка на тяхното изпълнение, от гледна точка на оперативни програми тук и така нататък, и така нататък, и така нататък. И когато ние искаме по-мощно присъствие в парламента, това означава, че искаме по-широко позициониране в парламента и оттам в централната власт, господа. За да имам аз такива инструменти, като не е шеф на фонд земеделие. Министри, замминистри, дирекции, вице-премиери и така. В мене е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Искам да го знаете това.